И то няма изкърцащи подове. Granny's house, I don't wanna stay. I just wanna go home. I don't wanna be at Granny's house. Please, I wish She been creeping me out. I want you home take right me now. I right don't wanna now. I stay. don't want to stay here. Почвай таймера. Да, започнах. Аз даже не го чакам, той е много бавен. Окей. Нищо. Ама все пак 2 дни. 2 дни е тъй. Вижда ли кролбара е там? Не е толкова кролбар е, тук Тук е болт. няма да е. Трети хеликоптер. Да. Тук може да е weapon key. Да, тук е weapon key. Weapon key. Weapon key. Хеликоптер меню. Helicopter manual. You can now control a helicopter. Значи, брат, буквално прочетах някакви бахти тънката книжка и вече знам как да оправям хеликоптер. Да, точно. А, ама, отвори часовника докато чакаш. Отвори часовника. Чакай малко. Може и да вземеш колата, да. Цял, да. Сега виж какво има в часовника. Абсолютно нищо. Окей. Те да го ядат. Да дойде. Да дойде. Мгм. Делото ще Аз ще дойде. пусна радио. Делото! Бъдете тук! Бум. Пуснах му радиото и той се ядоса. Брат, на мен ми беше 2 минути, на тебе 2 минути и 30 секунди. Ами 2 минути е само за стънгана, 2 минути и 30 е за той, за Окей, не знам. сейфки. Отиваме долу. Чай е по-добре снимката. Снимката. Красивата снимка на делото. Тя бах ти грозната снимка, брат. Да. Какво има? Той не ми трябва. Не ти трябва, ти си хеликоптера. Да, брат. Чай, чука. Ама виж кое има и в тия Chinese Drawers. Chinese dollars, брат, тук в мен няма нищо. Не се знае, аз миналия път намерих... не, чават? Не, нищо не намерих там миналия път. Брат, направи да си голямото 360. Да. Картинка. Снимчица. Но делото колко е красив. Аз направо го пускам тук, после ще го слагам. Сейф. Тайм си. Може в сейфа да бъде такова там. Може да бъде chain cutters. Там в шахтата. Да, мач. Да, Там в може. шахтата може да бъде такова, как беше? Кролбара. Да. Чай, тук какво има? Той не ми трябва, брат. Door handle. Spark plug не ми трябва. Няма нищо друго. Да. Я тук долу. Долу. Трябва да си взема гайчения ключ. Брат, как мога минавам през Chinese door roller? Не знам. Chinese roller on my bigger forward. И тук е снимката. Окей. Направо го да измислим. Chinese dinner. As anybody heard of such delicacy? I just hope I don't see him on the way here. Ок. Дядо? Моля да не ми пляскай бучетата. Ние сме приятели, дядо. Не дей така. Сега трябва Не дей така. Сега трябва да вземеш другата картинка. Тя так му ще взема пушката. Пушката. Ти палош.
Айде, бе, брат. Дядо? Няма се. Ка сега спамя, Спамиш да имаш колкото на мога патрони. да. Колкото повече по-добре. Да. Газен, няма случайен мерник. Окей, това е добре. Окей. Айде още патрони. И сядам. Аре, бе. Вземи Ай. още два патрона. Тук не можа да взема. Те са ви спалнаха. Да. Тъкмо тук ще взема. И тук имаш два патрона. Ама виж в Chinese Drawers. Че тук е дали дядо. Не тук. Че е Chinese dollars. Няма нищо. Да, текстът е тук. Казах ти, че има неща. Че тук няма дядото гледа камерите да не стане бум. Чувам радиото. Значи Ядах. бум. И как го уби. Кабум-бум. Какво има в кола-кола-кола-та? В кола-кола-кола си отворил микрофон. Не абсолютно нищо. Чинката. Кътин плеер. Виж в шахтата за Да. таковата. За кролбара. После. Да, ще проверя. И сега само взема пушката пак. И той дето падаш, брат, е много тъпо. Не, 15 секунди. Дядото стана шила за фери. She was a fairy. I am a fairy, a motherfucker. Boom bam. Kaboom. Cutting player. Boom. Аре, бе, брат, Този с грозния сега няма. То се Носферато, мъжа на Слендрина. Много грозен. Аре, махай се, бе. Махай се, не искам ти гледам грозни. Падлоки, брат. Всичкото го изкарчах, брат, за някакъв падлоки. Не ми трябва падлоки. Факт. Чай сега тук ще влеза кролбара. Трипаловски. Тук е бензина. Няма кролбар, но има бензин. Това е добре. Да. И само ти кажа сега хеликоптърки и главни. Аз сега ще отида при детето. Да го убия. Окей. Да, и там ще бъде или хеликоптърки, или сейфки. Там ще е хеликоптърки, 100%. Да, хеликоптърки. Може е кролбара там, може. Да, или кролбара, или сейфки. Или хеликоптърки. Да. Дядо, монета не ми пляска. Ама дялото са спаунал. Так му ще дойде. Так му две в едно. Бум. Да, той не е дошъл. Тук е кролбара. Брат, сега си са Iron Head-а. Слендарина. Сега си са Iron Head-а и той чудовище. Чува са в целия град. Дядото. Слизай долу съм чудата. Дядо. То толкова ли е сляп, че
ти вижда. Да, бе, брат. Той на екстрим, брат, вижда с 4К, брат. Пък тук, брат, ще кажеш, че снима на Nokia. Снима на... Виж как се случва. Не снима на Nokia, ами снима на такова. На iPhone Zero. Да, бе. Тук имаше стънгана. Ама стънгана вече не ми трябва да съм Да, пушка. по принцип да. Три палошки. Я видим тук какво има. Хендуел, брат, сериозно? Не ти трябва. Брат, не ми трябва да пя хендуел. Ега си чайнизина. Да, бе. Тук да не е хеликоптерки. Сега ще трябва Да, хеликоптерки. И сега ще трябва глас филс. Глас пил сигурно ще е на пияното. Сега да, може да бъде на пианото. Да. Там се спамва обикновено. Стои и сега пиано. Сега ще взимаш глас филс и си готов. Сега си добре. Да, чай малко. Глас пил го няма тук. Окей. Чай може да е долу. Може да е долу. Да, вярно, може да е долу на той, на там, на седалка. При лодката. Да, и при лодката може да бъде. Аз исках да кажа там, Да, където ги чакаш, когато затвориш. Да, Дай го глас. И си готов вече. Просто трябва да бягаш нагоре и да се молиш, дялото не си спалнал. Ако се е спалнал, ще знам пушката, ще го гръмна пак. Дядо? Милата ми пляска е бутчетата. Окей, ти вече избяга. Не, да. 4K Full HD. Хайде, отивай. Тук са гранатите. Тиксото. Бензинчето. Бензин. Между другото, знаеш, че бензина може да го направиш да гръмне, ако го застреляш с пушката. Да, но точно ще имаш ли бензин? Не. Еми... То ще го има като обджект, ама няма може да го вземаш. Звука между другото, като го слагаш, като го наливаш хеликоптера, вас звучи само на някой пикай. Да, знам. Хеликоптърки. Welcome to the underground. Our the boat. Айде. Колко направих? 12 минути и 56 секунди. Я го пусни в speedrun.com.